Не поверя. Драматично. Тя се появи драматично. Аз се появих. Тя да танцува на Gangnam Style. Тя ще поява драматично. Това беше поява драматично. Изчезвам драматично. Задавам драматично. И подравам сърце драматично. Хайде, бяги. Чай да видим танца. Хирургическа риба, драматична. Драматична риба. Това е драматична риба. Не, драматична риба. Драматично сърце. Майка. Драматична гълъбка. Драматичен балон. Как върнете драматичен телефон? Не го пазя. Драматични 20. Драматични мъжки правички. Да, драматични и драматични давна на линия. Опачани така беше. Драматична рулетка. Аз ще се поместя.